Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Намираме се в средата на октомври и е време да си направим някаква зимнина. Поредица от филми имам готови, които ще публикувам в предстоящите седмици, но сега реших извънредно да направя един филм за месо в буркани. Това е изключително бърз и лес начин да си направите едно свинско месо в буркан, което през зимата няма да ви бъде излишно. Във всеки един момент, в който пожелаете, може да си отворите буркан директно за консумация или си да го сготвите нещо, дойдат ви гости и така нататък. Няма какво да повече да ви убеждавам. Да пристъпим към конкретиката. Значи в тази съдинка имам свинска плешка. Свинска плешка може да бъде свински пуч, това е най-обичайно често, може да бъде свински врат, каквото намерите, каквото желаете. В момента, каквото намерите по магазините, стига да е добра цената, има меса на промоция, така че е много удобно сега това да се направи. Предварително искам да ви кажа, че тук няма да има никакво мариноване на месо, предварително осоляване, някакви такива неща, няма да правим бульони, които ще използваме и така. Всичко става много бързо. В рамките на 2 часа и половина, 3 ще имате вече готови буркани за консумация. Продуктите, които ще ни трябват, ще бъдат следните. Както ви казах, месо, в зависимост от това колко буркана искате да направите, разбира се, е количеството на месото. Като подправки ще използваме чубрица, кориандър, черен пипер, това е смлян синап, дафинов лист и домашен червен пипер. Разбира се, сол, най-обикновена сол. Месото ще напълним. Аз съм приготвил такива буркани, които са 400 грама. Гледайте по възможност да няма ръб, защото по-лесно да извадите месото. Можете примерно и половин килограмови буркани да използвате. Сега ще ви покажа как да се прецени месото и забравих да ви кажа също, че ще сложим и желатин. По желание желатин или някакъв бульон от кости, който предварително сте си подготвили, но идеята беше да се направи всичко наведнъж много бързо, без никаква предварителна подготовка и по тази причина ще използвам желатин. Това е смес от говежди и свински желатин, който е направен от кожа, натурален продукт, няма абсолютно никакъв проблем. Не ползвайте желатините, които продават по магазините, такива опаковани, хубаво да си намерите. Продава се на много места такъв желатин натурален, който е приготвен от кожа. Както казах по-рано, най-важното нещо е да се установи колко сол трябва да сложим в всяко бурканче. Имайки предвид, че това бурканче е 400 грама, ще влезе около 350 грама месо, което означава една трета част от солта необходима за 1 кг месо. Така, ако приемем, че 1 кг месо ще осолим, т.е. се соли между 15 и 17 грама сол, тук трябва да приготвим 5 грама. И за да знаем колко ще бъде пълна лъжицата, затова ще го измерим. Значи равна лъжичка ще трябва сол. Ето това е една равна лъжичка сол. Сега плюс-минус, значи 5,26 грама равна лъжичка сол. Това е абсолютно достатъчно. За всеки буркан, който е между 4 и 500 грама, една равна чайна лъжичка сол е мярката, която ще ни трябва. И повече сол да сложите, няма да е грешка, но е безмислено, защото няма смисъл да си тварим организма с повече сол, отколкото е необходимо. Нарязваме месото на големи парчета, такива каквито могат да влязат в буркана, горе-долу около 300-350 грама. После ще допълваме и с по-малки парчета. Да ви кажа, не е нужно да чистите месото от жили, от ципи, такива неща. Те ще се стопат в процеса на варене. Така, във всеки буркан, празен, който е сух, измит, подсушен, слагаме по едно листенце от дафиновия лист и 2 да сложите, не е грешка. Тук даже имам един буркан, който е малко по-голям. След което слагаме по 2-3 парченца черен пипер и малко повече да сложите, не е фатално. Следващото нещо, което трябва да направим,
да напълним месото в бурканите. Натъпваме максимално. Първо с големите парчета, които имаме. След което с ножа режем по-малки парченца и допълваме. Ето вижте, значи това е важното. Месото не трябва да бъде повече от този ръб. Тук в това оставащо разстояние винаги трябва да го има, защото иначе консервата ще стане бомба, ще се развали или ще има много кратък срок на годност. Допълваме следващите буркани. Останаме малко месо, което ще сготвя по друг начин. След като напълнихме бурканите, с една такава пръчица е хубаво да ги оплътним, колкото се може по-малко въздух да има вътре в тях. Слагаме щипка от подправките. Аз ще ги слагам с лъжичка, на върха на лъжичката, вижте колко слагам. Това си е една щипка. Искам да ви кажа, че ако подправките, които вие предпочитате, са по-различни от това, което ви предлагам, може да ги замените, няма абсолютно никакъв проблем. Така, сега слагаме половин лъжичка от червения пипер, малко повече. След това слагаме чубрица. Пак на върха на лъжичката малко чубричка. Така, и накрая пак на върха на лъжичката слагаме кориандър. Така, следващото нещо, което трябва да сложим, това е желатина. Също слагаме по една щипка желатин на върха на лъжичката. Който иска може да не слага, само че няма да се стегне бульона, който ще се отдели. И накрая, но не на последно място, както ви казах, солта. За такова бурканче измерихме равна лъжичка сол. Слагаме. Когато бурканите започнат да врат, всичко това ще се умеси, месото има достатъчно време да го поеме и накрая вече доливаме с вода. Вода до ръба. Тя ще се стече след малко и ще долеем пак. Така прехвърлих в по-малка купичка за по-голямо удобство. Искам да ви кажа, че горе-долу доливам 2-30 грама, не повече, на всеки буркан вода. Месото е купено на промоция, така че със сигурност и то ще отдели вода. Накрая с китайската клечка намествам месото и водата и да спадне нивото, както казахме, до ръба. И пак ви казвам, за 7 буркана ми отидаха около 60-70 мл, не повече, което на практика е нищо. Важно е да има течност, защото тогава месото се запазва по-добре. И фактически в процеса на готвяне всичко се умесва по-добре заедно с течността. Като сложихме желатин, ще се получи нещо много хубаво. Сега остана да затворим капачки. Преди да сложим капачките, внимателно всяко бурканче забърсваме гърлото с парче суха кухненска хартия, за да може капачката да прилепне добре. Така, сега вече може да сложим капачките. Стягаме. Искам сега да ви покажа един номер, който да знаете. Ако случайно ви се случи така, че да не ви стигнат капачките или да са развалени или да им нямате вяра, ще ви покажа как може със сигурност да използвате една капачка, която вече е употребена както от този буркан. Взимате едно парче фолио, колкото буркана да речем, горе-долу такава ширина, отрязвате, речем, толкова ще бъде необходимо, след което слагате, хубаво опъвате отгоре и изгъвате още един път, да бъде на 2 ката. След което взимате старата капачка и както е на 2 ката фолиото, го стягате. И вижте, стърчи си отстрани фолиото, но той вече е оплътнен и по този начин подсигурен. Така, затваряме и останалите бурканчета и пристъпваме към варене. На дъното на тенджерата сложих една постелка, така че
да не дрънкат бурканите, наливаме топла, но не вряла вода. Аз слагам температура между 40 и 50 градуса първоначално, за да не се пръснат бурканите. Включваме вече печката. Следващата вода, която сипваме е по-топла, тя е някъде около 70-80 градуса. Бурканите трябва да са покрити, аз ще долея още малко. Така виждате, около един пръст трябва да са покрити. Няма да използваме термометри, не ни интересува нищо. Единственото, което е, когато бурканите заврат, те трябва да врат 2 часа, като водата съвсем леко пълбука. Нека врат 2 часа, ще се видим след това. И така, скъпи приятели, след 2 часа изваряване на бурканите, вече те са готови и така ще ги оставя да изстинат до сутринта. И така, скъпи приятели, нашите буркани вече сварени, изстудени, стегнати. Вижте колко добре изглеждат. Вижте вътре как се е стегнало месото с желатина. Вижте какъв хубав цвят. Искам да ви кажа, че времето, което ми беше необходимо, за да приготвя тези буркани, беше малко по-малко от 3 часа. Ми взе това от момента, в който почнах да режа месото, да слагам подправките до края на варенето, което наистина е много бързо. За това време човек може да приготви едно ястие. Освен това, че са много вкусни, много бързо и лесно стават, искам да ви кажа, че в настоящия момент такова месо в буркани от икономична гледна точка излиза много рационално. Направих сметка, месото, което купих, всичко, което вложих, включително и енергията, един такъв буркан от 400 мл излиза около 2 лева, което в никакъв случай не е някаква висока цена, напротив, обратното. Разбира се, по магазините продават такива буркани с месо, но те вътре са пълни с кожи, с не знам си какво, месото е малко и сигурно цената е 2 пъти по-висока. Да не говорим за тези, има много хора, които правят и продават буркани, но те ги продават на много по-висока цена. Така че да видим какво сме направили сега. Да отворим едно бурканче и да видим какво има вътре. Така, ето вижте отгоре как мазнинката се е отделила. Така. Вижте желатина. Така, сега това, което трябва да опитаме е месото, разбира се, което добре се реже. Искам да ви кажа, че е страхотно. Много добре вкусено, просто е перфектно. Препоръчвам ви да се направите такова месо, ще останете много доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!